приветствате вашата принцеса! Слава на принцеса Аврора. Всички за мен днес говорят. Слава за Орисана с неотразима красота и с най-приказният глас. Нарекли са ме на зората. Изпълвам живота ви със светлина, като слънце свети златната коса. По-скоро говорим за поза. Безспорно има тук една жена, по рождение пленителна, грамна и язвителна. Може тя да крафти както и да шие, и книги да чете обича най-различни. Но името и не зората възхвалява, а на френски то в красотата се разпознава. Аврора всеизвестно е красавица, че като мене няма втора. Все още тук си, защото такава ми е волята. И ето как на цялото кралство бъдещето може да бъде осветено. Нужно е само едно момиче непросветено, което с мозъчето си вечно зелено, задъчено и извратено. Единственото забранено ще намери да докопа вратено. Зората заляза, Аврора долната зараза. Целият свят приспа, това май твоето жени се кола. Нека не се самозабравяме с тези въздълги етюди, че все пак... Сега да има няколко изхода.